¿Qué va a tener? ¿Qué diario? ¿Qué diario va a tener? Целите са няколко. Надяваме се, че Министерство на регионалното развитие най-сетне ще направи нещо и ще отпусне финансиране, за да може нашият край най-сетне да има питейна вода, която е годна за и за готвене, в която нивата на манган и на желязо не са толкова високи. Другото, което се надяваме да се случи, е ВИК Хасково да послушат омбудсмана на републиката и да не увеличават с още 51 стотинки водата ни на кубик, което ще рече, че ние от този месец, от 1 август, вече плащаме 3 лева и 51 стотинки за кубик, което е най-високата цена в момента за България. В същото време ние не можем да използваме тази вода за питейни нужди. Тя може да се използва, дори спорно е дали може да се използва за къпане, за пране и така нататък, защото тя е мътна през част от времето и много хора се оплакват, че това скапва бойлери, скапва перални и така нататък. Бойлери фърляме. На четвърти етаж живее, като се повреди бойлера, излиза по три кофи в кал, петиня и в баластра. Не скъпа е, какво да кажем за водата? 3,50. Добре, как се казвате? Николай. Какво е мнението за водата? Перфектно. Просто е чудесно. Какъв цвят излизат белите ризи, която ги скарат от пералната? Ми не ги пара вече. Купувам си нова. Карам на едно кратко. Сменяме бойлери, сменяме перални. Водата е ужасна, години наред. Да благодарим на организацията. Сега като вдигнат цената, дали ще бъде по-качествена? Надявам се, сигурно се надявам, но Свиленград има това конкуренция и там много смешно.